Salut, Zubel. My baby! I love her! Salut, Zubel! That's my new stim now. It's just going, Salut, Zubel! Аз знам, че малко закъснях, защото по принцип епизод 9 излезна преди няколко месеца. Ама нищо не е от особено значение, така че whatever. Най-вероятно ще има спойлери, така че ако не сте гледали The Amazing Digital Circus или ако не сте гледали финалния епизод, знаете, че има спойлери. Аз като почнах да гледам The Amazing Digital Circus за първи път, то са като графика на анимация беше acceptable. Графиката като анимация става все по-добра и по-добра. Като в епизод 6, 7, 6, 7, 8 и 9 епизод, то там графиката ставаше най-добрата. Нещата, които харесах в това шоу е, че actually има доста deep meaning. В смисъл, тук примерно Рагата е people pleaser. То са накрая в крайните епизоди вече Рагата вече не е people pleaser. Най-тъжното нещо за The Amazing Digital Circus е това, че приключиш толкова рано. Защото бро, как така може The Amazing Digital Circus да има само 9 епизода и това да е единствения сезон, в смисъл да няма втори сезон. То за като цяло тук на мен е любимите ми характери в The Amazing Digital Circus са Помни и Кингър. Но пък иначе само тук малко и за характерите. То само тук брат Помни е нещо като терапевтичното куче на всички останали. Защото литерали в повечето епизоди то тук някакво Помни тук беше терапевтичното куче на Рагата, терапевтичното куче на Генгъл и терапевтичното куче на Джакс. Значи нещото, което не харесвам в The Amazing Digital Circus, защото по принцип в първи епизод беше доста детско някакво. Чувстваше се доста детско. На мен лично шоуто много ми хареса, ама нещо взех малко да се разочаровам с финалните епизоди, като тип епизод 8 и епизод 9. Значи в епизод 8, след като делитнаха Кейн, накрая цирка се разпадна, там тези характери трябваше да оправят целият цирк. То сега след това в епизод 9 накрая минаваме към Кейн, който се спална във Войда. То сега Кейн стил somehow е жив. Почна да прави някаква война с самия себе си. Ако не се лъжа в епизод 8, то сега тук Кейн консумира синия AI Able, защото от към завист и там от притеснения че Able ще го замени като AI. И след това минаваме към Кингър и Куини. А то са от тук Куини беше съпругата на Кингър. Но пък обаче, аз тук не мога да разбера защо не ни представиха повече от персоналитето на тези характери. В смисъл, представиха ни Куини и това беше брат. Нищо повече за нея. Просто знаем името и това, че те са женени и това е нищо повече. Иначе докато гледах епизод 9, то сега тук някакво беше някакво леко смешно как някакво просто Зубъл става и така някакво готово да пребие Кейн. Смисъл, bro, what you gonna do to Кейн, bro? So, what you gonna do? Смисъл, брат, Зубъл тъкмо се научи как да реди въображаеми легота, докато Кейн литерали може да те накара да изчезнеш само с едно штракане на пръстите. Ей така. То сега тук накрая Кейн, той просто дошъл да се извинява и така за неговото държание и какво и така. И то тук накрая всичките от тук характерите, включително и Кейн, накрая заживяват щастливо в цирка. То аз като цял бях kinda разочарован с финала на епизод 9. То са като цяло Кейн в това шоу имаше най-бързият вилейн Redemption. Обикновено на някой вилейн, това примерно от анимето, някой вилейн за да бъде редимнат напълно, но трябват поне няколко епизода. Meanwhile на Кейн му трябваше само един епизод за да бъде редимнат. Брат, литерали най-бързия Redemption. Сега тук нека да ви кажа защо Джакс е най-големото мръсно гадно създание, най-ужасно с характер в The Amazing Digital Circus. В епизод 9 Джакс имал някакви проблеми към relationships с неговите родители, накрая па Джакс останал само с майка си, ама тук нещо майка му тук тръгнал нещо какво така да го обижда, след това па тръгна
да заправи на някаква добра и след това Джакс просто избяга и почна да се крие някъде. Ето след това пък по някое време просто сме телепортнати да Messenger до църкъс. От тук първоначално Джак се опитва да се изолира от останалите. Все пак имаджин да сте в изоставена сграда и в следващия момент така от нищо гледате говореща жаба, говореща пешка и говорещи кукли. Няма ли да искате да се изолирате? Накрая почва да си говори с керектерите там с Рибит и Кофмо. Накрая бързо стават приятели, като прекарат доста време заедно. Докато не дойде момента, в който Джакс и Рибит почват да се разказват за тяхното бекстори. Рибит разказва нейното бекстори. Накрая Джакс разказва неговия бекстори. След това Джакс просто казва на Рибит, че ако Рибит каже на някой за това, че са си говорили за бексторито и така, то просто Джакс няма да си говори с Рибит. Ама обаче, Рибит нищо не е казала на никой за това, че са си говорили за бексторито. И вече Джакс почва да изолира Рибит. Мисля, тук някой изолира я, да прави всичко така да га, след това сякаш е вина на Рибит, а то в действителност е вина на Джакс, защото Джакс е бета как сокалка симп. И след това накрая Рибит вече е абстрактна. И след като Рибит е абстрактна, след това Джакс почва да прави същото нещо с Кофмо. Накрая Кофмо се опитва да намери изход, но не може да намери изход. И накрая и той е абстрактна. И ето заради това Джакс е най-големият бета кът сокалка симп негър в това шоу. Да, са верно, Джакс, нали, имаше там някаква си травма от миналото с неговите родители, там, нали, някакъв relationship проблем с родителите му, бро. И затова не е причина да абстрактнеш твоите приятели. Какви са тия коли отвънка, бе. Anyways, и да. И смисъл, нали, то са и също както това не е причина да се опитваш да накараш и другите да абстрактнеш, защото аз съм сигурен, че Джакс искаше да накара Генгъл и Помни да абстрактнат също. Така че бексторито на Джакс не е valid reason и да накараш всички останали да абстрактнат. Не е valid. Не е valid reason. Бого жалиш! Не го жали! Не трябва спортсменство за тия хора! Трябва да страдат! Да, благодаря, че има посети, ако слотал. Нали, то са тук на практика Хоулиншо участваше в някакъв подкаст, където, нали, разказваше някакво си бекстори. Да, не изгледах целият подкаст, защото Майнкрафтъри все пак няма как аз да гледам 40 и нещо минути как тук някакво говори за някакви си глупости, така. Просто изгледах най-важното. Са макар, че и Хоулиншо има някакво бекстори, въпреки това бексторито на Хоулиншо пак не е причина да се държи по такъв начин пред камера. Бого жалиш! Не го жали! Не трябва спортсменство за тия хора! Трябва да страдат! Също както и Хоулиншо. Така че да, сега ти може да си свободна, защото, нали, Корнхъб чилопата те спаси. Но този път хванах Корнхъб чилопата. Сега този път трябва да те намеря отново и да те върна обратно в мазето. Подожди! Нет! Но пък иначе, нали, аз също както да питам харесаха ли цепаяците в мазето? Харесайте видеото и се абонирайте за канала, ако искате да видите Корволиншо затворена в мазето за 24 часа.